Здравейте на всички! Днес разглеждаме една много луксозна въдица от Kingdom Worm Master. Kingdom са една от китайските марки, които са се наложили на пазара. Предлагат всичко за спининг риболова, като продуктите са им доста качествени според мен за цената си. Може да погледнете официалната им страница в AliExpress. Там са изложени абсолютно всичките им продукти. Имат както много ефтини такъми, така и такъми, които влизат в клас ултра луксозни за никакви пари. Такава е и нашата въдица днес. Ще я погледнем по-детайлно. Ще се опитам да ви опиша така точно как се усеща и как е направена. А вие не забравяйте задължително да се абонирате за канала, да харесате видеото и да го споделите с някой ваш приятел. Благодаря ви. Поръчката, която разглеждаме днеска, е спинингова. Предлага се в два варианта, спининг и кастинг. Дълга е 1,95 м, цялата от 40-те карбонова бланка. В случая моят тест по примамки от 3 до 14 грама, като производителя казва, че може да се натовари с още едни 5 грама отгоре допълнително и това не би трябвало да е проблем за бланката. Строя е екстра фаст. Цялата въдица тежи само 119 грама. Разполага с Fuji водачи, като макародържача е измислен от Kingdom. Той не е Fuji, тяхно производство си е. Казват, че спомага много за чувствителността, тъй като е кух и има много интересна триъгълна форма. Въдицата изглежда невероятно качествена, вниманието към детайла мога да кажа, че е на изключително високо ниво. Целият завършек на въдицата е просто невероятен, цветовете са много интересни, много са се постарали китайците да произведат нещо, което наистина е конкурентно на пазара. Аз съм ползвал въдицата няколко пъти. Последно си спомням, че бях с нея за кефали и честно казано въдицата е изключително комфортна и е много чувствителна. Също така мога да ви потвърдя, че макародържача, който те са си изработили, наистина също подпомага за чувствителността и усета, когато ви удари рибата. Доста интересен дизайн има и явно не само изглежда добре, ами наистина мога да потвърдя, че е функционален. Цената и в момента е 236 лева в AliExpress, което смятам, че е изключително добра цена за това, което получавате. Ще се опитам и да ви я покажа малко по-така отблизо, за да видите детайла. Изработена е изключително качествено, с огромно внимание към детайла. Просто е едно истинско бижу. Супер чувствителната дръжка с макродържача, който си е тяхно производство. Още малко интересни детайли в задната част на дръжката. Виждате карбоновата оплетка, която е много приятна на допир и чувствителния връх на въдицата. Идва с висококачествен, твърд кълъв, отново е много добре изпипан и предпазва въдицата при транспорт. Моят съвет към вас е, ако се чудите какво да си купите в този ценови клас, да дадете шанс на Kingdom Worm Master. Изключително качествена е и често да ви кажа, не смятам, че за цената си има по-добре изработена пръчка на пазара. Огромно внимание към детайла и много качествени материали са използвани тук. Благодаря ви, че бяхте с мен.